Тата няма и не, аз съм пикпоки днеска. Ще цъкаме малко GTA 5. Само да спра радиото. С мен са Бошко Бултрас 1219, Crazy Navi 97, Лудият Нави. Аз и Владко, който не е тук. Кво е това, бе? Мислих, че са колела. Само колела. Какъв този мотор, бе? Не знам, а виж това как се върти отзад. Това, това се е як. Не знам, аз да видя го това отзад, ама искам... Бачит. Ап, его. Каква май няма да е много за бат? Това ще е малко трудничко, май. Що да не е за бат? Това най-че май е за Санчес. А това ще е много еляк. Ами хора, правим го. Няма къде да мърда. Ай. Тук е. Оле-оле-оле, аз съм забрал да карам. Аз GTA, защото цъкам всеки ден. Точно от нагошто булста. Мале. Курсист. Кой път на там? Аз. Яй-яй, май френд! Ох, взел го. Ма то било нагоре. Брат, това е много странно, честно. Оле, виж, това само те кара нагоре, бе. А не. Не те кара само. Би трябвало да те кара само, обаче прекалено... Реално. На последно място ли ще завършим? Спокой. Дали сме го нагласили, аз съм последен. Нагласили сме. Всичко е нагласено. Мау, ще видя. Така. Правим го, правим го. Леле, мале, трагичен. Трагичен, трагикомичен. Айде бе, но фарфори! Е, не! О, ей, Crazy Navi. Първи. Е, паднах в мотори си. Маш как си. Айде! Това няма, тая бе. А, някой е до мен. Аз. Слаб баш. Ще ми точно от буст. Буст. Кихам, край! Айде! Ем! Здраве. Мерси. Лошо се забигвам. О, взе го ед. Слъбичката и съм трети. Слъбичката така с... Добре бе, какво става бе, брат? Ох. Получих чекпоинт. И сега на къде? Сега на къде? Направо. Трети ли съм бе, брат бе? Не ви си много напред бе. Много бе. Много напред бе. Някой ми писа. Е, не. Ай-яй-яй, май фрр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 rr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 
е купона, еле? Аха, скачих. Да, трябваше просто от тук да го взем. Това горе ли е, бе, блед, бе? Е, не, андън. Зачем, викс? После продължи надясно, не дей се заедол. Брат! Брат, как за стол му посла долу? Ами, засилваш се го в тережа. Къде се засилваме, брат, бе? Ви си много нап... Няма, това беше от мен. Аз тук нямам... Няма какво да направя. Ясно. Айде, айде. Курсист. Стига де, брат. Стига де. Би заслужава, хората са ми свидетели. Гледайте сега колко съм назад. Майко мила. Майко. Леле. Ще да падна. Надявам скоро добре да ме чува. Ще се надъхам да го мина от тук, бе. Ще се надъхам да го мина. Надявам се добре да ме чувате. Защото на този моторчето е малко силничко. Само да не е две обиколки. Бега си музовски, ато това ако е две обиколки. Аз съм 367 чекпоинт. Айде, айде. Състезане е лек. Какво? Яко е това състезане? То е яко, бе, ама да не си на последно. Ай, някой да се блъсне някъде, бе. Мръсник. Има
обмисля злото. Просто искам да се бъсне някъде, толкова ли искам. Гледай, гледай сега. Е, го ще се връща от някъде. Гледай бе, мамка му бе! Айде де! Кво е? Значи май настигнах някой. Крейзи наве. Да, да, да. Гоши собака. Айде, втори съм вече. Е, браво. Не, бе, брат. Е, ти си вече ужасно направил. Сол. Ти си вече... Сол. Сол. Не се същиш. Много напред. Нема стане тази работа ми. Хора, не съм качал доста време, че тяка и реших просто да заснема. Едно кратко видео. Е, не. За всички вас и само заради вас. И само заради вас. Е, не. Падаш някъде, нали? Нека, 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 искам, искам. Сигурно. Да настигна много. Добре, тук им чуши врата в кръгла, човек. Да, ама ти колко си напред, ама ти къв си, мазен. Пичага. Ти ли си тук отдолу, а не го? Си бил ужасен, ужасен. Много напред. Айди, айди, мръзна, прави вкус на вас, мръзни по на мене. Ай, ай, ай. Чаквайте, едни тръби очаквайте. Кажи-ка, най-ще май те настигаме, брат. Да. Май, так си. Споко 23 секунди, еми разлика. Настигаш, ма. Е, сега. Ай, тук колко чекпоинт има долу. Мамка му, бе. Оле, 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 прецарах си. Прецарах си. Айде, курси. Колко каза, че... Да, не, да, мърси, че ми ги пускаш тея. А, Божинка, какво става, видите? Какво става, видите? Ха-ха! Кой е първи, бе? Чакай, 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 че го... Айде, джи-джи. Не! Не, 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 брат, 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 блед, не. Моля ти, искам аз, искам аз, искам аз. Няма, бе, те скъпи телефонират. Ти ли си първи, бе? Не. А, окей, окей, тихо, тихо, Божинка. Хваня тая, Божинка, хваня тая, първи. От трети, а, бе, първи, от трети първи, хора, от трети стан първи. Ами хора, няма с клипа да ви харесал, който дайте лайк, ако искате да ми дадете още много такива клипа, може да ми дадете за мен. Аз бе Пипук, чао, чао.